кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Голямото име на Петричи България в планинското колоездене. Юношата Димитър Мазнейков Дидо отново ни дава повод за радост и гордост. Шесткратният ни републикански шампион Дидо успя да спечели титлата и в националното първенство на Гърция по планинско колоездене само преди дни. До момента за Дидо тренировките и участията в турнири и първенства от състезателния календар за годината вървят в нормален темп. Всяка година тръгвам по-трудно и ми трябват 1-2 състезания, докато се нормализирам, но след това всичко е наред и гониме само резултати. На националното в Гърция, Дидо, това е конкретният повод да се видим. Ти отново си шампион. Ще ни разкажеш ли там за предизвикателствата на това да се състезаваш в чужда държава? Значи трасето там беше малко по-лесно от тия, които имаме тук, но въпреки това имаше много силен вятър и той много попречи. На големите скокове не можеха да се скачат, бяха затворени и после пък отворени и беше пълна каша. Но като всяко състезание си има трудности и трябва да се преодоляват. Подготвен ли един спортист за всякакъв вид подобни провокативни елементи в случая при едно трасе? Мисля, че аз съм подготвен за всичко. Чакам с нетърпение идните състезания и нямам търпение да побеждавам. Какви са състезанията, които ти предстоят, Дидо? Предстоят ми 5 европейски кръга, 5 български кръга. Имам доста състезания. Тренировките? Тренираме всяка петък, събота и неделя. Караме тук по нашите байк паркове с другите съотборници. И така се развиваме. Ще продължаваш ли в този тук, Дидо? Това е въпрос, който не спирам да ти задавам вече трета година, но е много важно да знаем дали ти като младеж е почти пълнолетен, ще продължиш да се развиваш в този спорт, за да достигаш следващото и следващото стъпало. Със сигурност ще продължа да се развивам. Аз съм започнал за да стана колоездач и мисля да продължавам в същия дух. Запалват ли са много млади по този спорт? Да, има доста нови момчета, които почнаха да карат, но пък за сметка на това има и доста, които се отказаха. Така че не знам, времето ще покаже. При теб няма да има обстоятелство, което да те откаже? Не, аз мен си ми харесва да си карам колело и ще продължа да си карам. На Димитър Мазнейков пожелаваме да успее да прескочи всеки един трамплин от тук на сетна и да продължи да защитава престижни отличия при това на европейско и световно равнище. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.